След проблемите около провеждането на срещата с Ботев в миналия кръг, Лудогорец се завърна в Разград за сблъсък с столичния Септември. Орлите търсеха нова убедителна победа срещу софийски отбор след успеха над Славия с 4 на 1 преди две седмици. А Димитър Димитров направи 8 промени в стартовия си състав. Заради наказания матча пропуснаха Сисиньо и Светослав Дяков, а единствено Панов, Вандерсон и Марселиньо запазиха своите места. За Септември и Николай Митов разликите бяха дори повече, цели 10. Наказани бяха Меледже и Янко Сандански, а пред дебют за отбора бяха Виктор Луис и Станислав Маламов. Определено това е положение, което повлия върху крайния изход на двубоя. Ще направя коментара си на фона на думите на Димитър Димитров, макар и да започна отзад напред. Той каза нещо много вярно, с което съм напълно съгласен, че този двубой трябваше да бъде решен далеч преди ситуацията, при която бе отсъдена ДУСПА за Лудогорец. Лудогорец трябваше да има аванс поне от 3-4 попадения. Ще видим ситуацията само в рамките на 10 минути, между 21-та и 31-та, които създаде Лудогорец. Дали заради високомерие, дали заради подценяване на съперника, дали заради прекалена увереност, дали заради многото промени, които бяха направени в Лудогорец, дали защото просто нямаше достатъчно късмет и нападателите на тима нямаха ден. Все едно тези положения, които в друг ден щяха да донесат поне 3 гола на Лудогорец, сега не донесоха нито един. Постепенно Септември придоби самочувствие в тази среща и направи задачата на Лудогорец все по- и по-трудна с напредване на двубоя. Опасностите пред вратата на Септември започнаха да стават все по- и по-редки, за да стигне до заключителните минути. Но вижте само в рамките на тази част от двубоя колко положения пропусна Лудогорец. Наистина този двубой, както каза Димитър Димитров, трябваше да бъде решен много преди ситуацията в 93-та минута. И стигаме до тук, когато в 92-та минута и 40-та секунда, при дадени 3 минути минимално добавено време от Волен Чинков, бе отсъдена ДУСПА, която поне за мен личното ми мнение е, че е абсурдна. Такава ДУСПА няма право да бъде отсъдена срещу нито един отбор в нито един момент от двубоя. Дори когато става въпрос за Лудогорец, дори когато резултатът е 0 на 0, дори когато минутата е 93 и просто до края на матча няма повече време. Ще видим ситуацията още веднъж, но всеки, който е играл в футбол, знае, че това не е нарушение и тук не съм съгласен с Димитър Димитров. Той няколко пъти каза, да, аз съм пристрастен, но за мен в всяка една зона от терена това ще бъде нарушение. Не е точно така, защото подобни единоборства във всяка зона от терена, да, понякога могат да се отсъдат като нарушения, когато са в центъра на терена, по преценка на съдията. Това обаче се случва по-скоро като изключение, отколкото да бъде постоянно решение от реферите. Тук футболистът на Септември играе Иван Стоянов с топката, отскочи, няма как да няма контакт с Марселиньо. Марселиньо дори не посяга да играе с топката. Иван Стоянов стигна до топката, неизбежен е контактът между двамата. Марселиньо единството, което направи, бе да влезе в наказателното поле и да падне там, защото знаеш, че ако получи нарушение, то ще бъде вътре в наказателното поле. Е, получи подобно нарушение, с колкото и хора да говорих, с колкото и футболни хора да дискутирахме тази ситуация. Един не се намери, който да каже това е ДУСПА. Нямах възможност да говоря с председателя на съдийската комисия. Обаждах му се, не си вдигна телефона. Впоследствие видях, че според него това решение е напълно правилно на Волен Чинков. Окей, той е човекът, който е глава на съдиите. Той преценява тези неща, но личното ми мнение е, че аз просто не съм съгласен с него и 99% от хората, които са гледали тази ситуация, също няма да са съгласни. И за да не стане така, че сякаш просто защото трябва да говорим против Лудогорец, говорим толкова много за тази ситуация, те си мисля, че тук подобни ситуации се случват не само в полза на Лудогорец. Имаше много подобни ситуации в полза на Левски. Ще видим след малко доста подобни ситуации като леснота. Така ще го кажа на съдийското отсъждане, което пък бе взето погрешно, но пък бе взето в полза на другия грант, ЦСКА. Наслоява се едно мнение, че се тръгва на едни компенсации, които са заплашени, още заплашват всъщност още повече да
направят така, че фокусът да бъде върху съдиите. Тези хора са под огромно напрежение, обаче и сами не си помагат, когато правят подобни неща в подобни ситуации. В случая бе Волен Тинков. Ще видим след малко ситуацията в наказателното поле на ЦСКА, която бе отсъдена в полза на червените от днес в двубоя с Дунав. Да, навсякъде судря по едно рамо на големите отбори. Просто така устроен светът. Винаги се получава така и в Англия, и в Германия, и в Италия, и в Испания. Случват се подобни неща. Когато обаче се стигне до подобни алармиращи стойности на подобни случаи, си мисля, че трябва да бъдат взети мерки. А вместо да се признае и да се каже да, тук реферът сбърка или там реферът не отсъди правилно, не казвам реферът да бъде изваден от нарядите и да не съдейства повече или нещо подобно, но е хубаво, когато се направи грешка, най-честното нещо е да вдигнем ръка и да кажем да, аз греших, съжалявам, в никакъв случай никой няма да коментира дали е умишлено или не. Вярвам. Лично аз вярвам, че не става въпрос за умишлени действия. Когато обаче си заравяме главата като щрауси в пясъка, си мисля, че имам още много и много подобни ситуации, които да дискутираме и с медийни изяви, и с излизане и казване, че това навсякъде е дуспа, когато на всички е ясно, че това не е дуспа, не се помага на съдейството по този начин. Стига толкова по тази тема.